тази вечер ще триумфира. По-щастливи сме всички сега, и сме влюбени, и сме по-добри. От кога очакваме само това събитие мега голямо? Хайде нашите, вече е време да започнем мощно броене. И всичко най-най, плясък в очите, дай, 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 всичко поискай, сега е момента, ще ти се сбъдне на 100%. Хайде честито и всичко най-най, плясък в очите, дай, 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 don't worry, be happy, от край до край, казано по-нашенски, всичко най-най. Просто не става, когато нещо се пожелава. Най-любовно ме погледни и ме прегърни, и ме целуни. С теб какво ли не преживяхме,